Аз? Какво искаш да направиш? Здравейте! Ай, къде се снимаме? Ами е тук на Средата. Здравейте! Че ще се зачерва още повече и няма да имам такова. Това би ли сте двете? Няма да имам. Че ако продължавам така, ще се зачерва много и ще стане топло. Така, сега изложбата ще открие този прекрасен човек, който почти никой от вас не познава. Той се казва Иван Марков и е моя идеал за отношение към живота, света и всичко останало. И Вселената, нали? Сме в Вселената. Обажда ми се една сутрин и много рано каза, не, се будих. И аз казвам, да, виж какво, обаждам ти се да ти кажа, че съм намерила една твоя работа под леглото си и я занесах на рамка и съм я рамкирала и сега ми е над леглото. И няма да ти я дам, няма да ти я върна. Затова реших да го поканя, той да ми открие изложбата. Това ще му е за първи, май за последен път. Да, аз му си го записал да не се. Заповядай. Ето сега ще... Понеже много важни неща ще говоря и затова ще чета. Ето и това съм го написал. Ще чета, имам да кажа много важни неща и нищо не искам да пропусна. Записал съм си добър вечер. Добър вечер. За първи и сигурно за последен път откривам изложба, затова ще говоря дълго. Много дълго, още след като изложбата бъде закрита. Мислех да правя смешката с разменените речи и да започна да чета от листче думите за сватбата на един приятел. Коста Андреев Илчев се казва. Той се разведе, сега е много щастлив. Взе си куче, има лодка, но още не я използвал, защото го боли кръста. Кръста да те боли е много неприятно. Той зъб да те боли е неприятно, но поне могат да ти го извадят, а кръста как да ти извадят. Но да не говорим за него повече. Консултирах се с позната, вряла и кипяла в откриването на изложби и тя ме посъветва да не правя номера с размененото листче. Бил го правила стотици пъти, даже имитирали в няколко филмови продукции. Сватбата на най-добрия ми приятел, 4 сватби, 1 погребение, картини от една изложба и филма Размененото листче. Но така да не сме за това тук. Скъпи младожен папа, когато Анжела ми се обади преди около седмица през нощта, ме попита дали съм съгласен да открия изложбата й, веднага се навих, защото успях. Жалко, че не се обади през деня, сега щях да стоя там при вас и да си слушам, а вие щяхте да чуете нещо много по-разумно от друг. Но тогава беше нощ, звездите кротко пукаха Сега трябва да говоря за Анжела. Познаваме отдавна, дори не знах, че е художник и че ще ми стане симпатична. Първо ми стана симпатична, после покрай нас мина Елена. Той беше надуваем и мога да ви разкажа подробно за него по-късно. И чак след като Елена мина покрай нас, разбрах за тези неща, за картините и за много други неща. Даже откраднах едно нещо и го сложих в рамка, защото е хубаво това, за което тя ви разказва. Пак през една нощ Анжела ми се обади, ме помоли да й снимам някои работи, аз бях фотограф. И понеже звездите кротко пукаха, се съгласих веднага. Тогава бях фотограф, докато не започнах да говоря по сватби. Само на моите сватби не съм говорил, но винаги съм присъствал. Казвам, че отидох да снимам нещата на Анжела. Бяха на един таван. Стол си говореше с огледало, някакво клонче обядваше, четка за коса гледаше в облаците и много сърца бяха разпръснати между пасечинките по света и по хоризонта отвъд света. Когато си тръгнах и казах довиждане, и така и стана. Видяхме се отново, тя пак ми се обади една нощ и аз пак се съгласих. Този път взех и дъщеря ми. Тогава имах само една дъщеря, но слава Богу поправих тази грешка. Друго исках да кажа. Тя беше малка дъщеря ми, на малко години и пролича честно, че е харесала какво е направила Анжела. Каза, харесва ми. Децата не лъжат. Само прикриват, когато са направили беля. Но да гледаш нещата на Анжела не е беля и да ти харесват също не е беля. Беля е, когато не ти харесват. Тогава не ги гледай. Айде сега, който е направил беля, моля да напусне.
Който още не се огледал и не е видял какво има тук, го съветвам да се довери на детето. И помнете, Анжела е майстори на сагата. Просто го имайте. Мой идеал се представи добре. Аз поканих Янди да ми открие от езотерична гледна точка. Мислех си моята психоложка да я открие от психологична гледна точка, но тя отказа и аз бях на контролен преглед и каза, че съм добре. Каза, че съм много добре, нямам инфлация на егото, повече отколкото трябва. Така че няма да се надува много, умерено. Ето това е, заповядайте. Анди, ако имаш да кажеш нещо от езотерична гледна точка, кажи от смъртна, безсмъртна. Ами, за разлика от него, не съм намирал картини на Анжела под крилото, но имам две стаята, които ми е подарила и те са толкова различни, че много често някои харесват едната, не харесват другата и обратното. И въобще трябва да им обяснявам, че съм също художник. Обаче това, което е любопитно, че Анжела, като я гледате тук е една, нали, симпатична, като гледате изложбата, погледнете колко много неща има, които се излъчват от нея и са излъчени. И те са много разнообразни. Това до някъде напомня на Вселената и на Твореца, нали? Като гледаш така, кажеш, добре, хубаво жени е създала, защо е създала тия циринки, например, някои от не се има такива деградирали от алкохол, от други неща. Въобще странно нещо е света и художника в този смисъл действително е доста близък до представата ни за Твореца. Може би зато и колеги. Да, колеги. Затова ви знаете, че в тези така наречен в исляма и в юдаизма, в самите храмове, нали, не е прието да се слагат човешки изображения, защото там вече правите конкуренция на Твореца в някакъв смисъл. Но Анжела, както виждам, добре конкурира Твореца и с кем конкурира. Така и да й пожелаем и за бъдеще да продължава да го конкурира, което ми прави впечатление, че следващата изложба може да бъде съвсем различно от тази. Това е в нея стил. Да. Ами аз да взема да напиша нещо. И да му не, той ще напише, Иван ще напише една книга и аз ще му я... Ще му я представя, да. Айде така се оговаряме. Да. Става ли? Добре. После аз ще напиша една и някой произволно избран принцип ще я... Първо ще я прочете, после ще отчита. Важното е да има винаги чувство за хумор, да. Може би... Някой няма познава, да се запознае. Моя приятелка. Аз също имам две картини на Анжела, също много различни. Истанбул. Едната сама си я избрах, а другата ми е подарък. Да. Така, сега искам да предупредя всички, на които имам картина, подарена или не подарена с лоша рамка. Аз ще рамкира. Ако не я рамкирате, Иван ще рамкира и аз ще я взема. Добре, еми това е, сега стига сме говорили, нали, изложба. Текста на Мартин Микош, който ми направи изолацията там, където стоя. На Краси Карамазова, която беше направена и страшни кьопала на лятото. На Таня, която... Да, разбира се, ето галеристката, която е нова за мен. Другото, което искам да ви кажа, как на практика Анжела се яви тук във връзка с първата изложба, която беше открита на 7. Тя участва в една обща изложба. И първата ѝ реплика, когато влезна тук, каза: аз имам готови работи за тези помещения. И така, като че ли си намери мястото, да, намери си мястото тук, надявам се и по някакъв начин работите и да пасват на обстановката и обратно, въздействието върху вас да е благоприятно и прекрасно. Хубава вечер. Ако има някои въпроси, много ще се радвам да отговоря. После по работите ще отговоря на съслушание. Гравитацията днеска някакви, нали? Във връзка с Сатурн, с местоположението на Сатурн, днеска гравитацията е в 28 градус Скорпион.
Значи добре си. Добре се развива, опозиция на моя Марс и това е това, което може да кажа. Да. Малко ударил на Поли Луната, но нищо. Ще ми Сатурна. Това е сега, около гравитацията толкова мога да кажа. Иначе около диамантите, не знам, Вени може да каже повече. Вие с тия диаманти трябва охрана да се сложи. Ще реши, че тук диаманти има. Не. Сега това са някакви алхимични процеси, които се надявам, че моята душа е повела. И в грандиозна битка с моето его. И ще е успешно. Аз ще се индивидуирам. Ма то трябва цял живот. Това е, айде гледай. Пиеме вече и да коли, мислите също така исках да пусна една изкуповедка, която беше казала, че никой не може да ми извади от моето диво състояние. Майче единствено учител по тай, че успява много да не съм толкова дива да има и по. Айде стига да така. Тук това е най-важната пътнатина. Не знае, че бил гараж. Преди 4 години или 5, като бях в Словения, вече по това време вече съм била абсолютно напитан. Вижте колко съм израснала сега, въобще не съм напитан. Да напреднали, ма няма значение, да?